Скъпи приятели, благодарим ви за подкрепата. Благодарение на нея ние достигнахме до балотаж. Това беше нашата главна цел на този етап и я постигнахме дори без да има президентски дебат. Сега, когато този дебат се очаква, сме по-обедени в успеха от всякога. Призоваваме всички да ни подкрепят на този мажоритарен избор, на който се гледат качествата на кандидатите и визията, която предлагат.